Ако искаш, мога да слеза долу. Нямам проблем. Трябва да си го изчистиш какво? Иване, утре ще говориш друго, знаеш. Просто направо не мога да кажа. И аз ще го изчистя. Аз моите фасове си ги изчистя. Ето така. Ето така. Да. Ето, тук полицаите и направо свалихме. Госпожо полицай, да знаете, че сте снимана. И утре сте във Фейсбук.